Здравейте, по БНТ2 започва Знание.бг от студиото в Пловдив, темите днес. Добавената реалност и виртуалната реалност влизат в училище. 9-годишни и младши стажанти са най-търсените екскурзоводи в Природонаучния музей в Пловдив. В рубриката ни «Как да четем» професор Ина Пелева ще ни представи сборника с разкази «Нощни птици». И така, в студиото вече сме с Александър Ангелов, управител на Центъра за творческо обучение. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че съм гост отново във вашето студио. Да, отново. Преди сме разисквали тези теми за облака. Знаем, че от 2016 година всъщност община Пловдив с нейни две програми прави възможно влизането на тези технологии в училище. Има ли все още обаче училища, които не са в облака, да го кажем? Ситуацията в момента е такава. Всички имат облак, но не всички са в облака. В смисъл? В смисъл, че услугата работи за всички училища, настроена е и всички имат достъп, но в момента сме на етапа, в който трябва да използваме в по-голяма степен възможностите, които този облак ни дава. Имаме профилите на училищата, имаме техните сигурни имейл адреси, учителите имат своите имейл адреси и вече сме на етап какво правим в класната стая. Създаваме профили на ученици и ето вече сме готови за по-сложни проекти, в които използваме вече облака, не само да го имаме, като например виртуалната и добавена реалност. Да, за малко ще говорим за тях, но има ли все още и училища, в които няма обучени учители по тези програми да работят с тези ресурси в интернет и в облака? Обучаваме около 300 учители на година и тази година, буквално след няколко седмици, започва последната група училища и техни екипи да се обучават. Предстоят ни обучения с 13 или 14 екипа, които ще продължат до края на юни. И след това ще кажем, че във всяко училище поне 20% от учителски екип е бил обучен, а за нас най-важното е, че са обучени административните специалисти, защото през тях минава голяма част от комуникацията. Така че само след няколко месеца отговорът ще бъде да, изцяло. А има ли интерес от страна на учителите? Те как възприемат това обучение? Или по-скоро има ли и съпротива от тяхна страна? И двете ги има. Зависи от конкретния случай, кое надделява, разбира се. Мисля, че учителите имат доста много задачи през един ден. Дори ако ние не сме учители, като родители и граждани, не си даваме сметка колко много са задачите. И съпротивата спада, когато разберем как също този облак работи, нашия електронен профил работи, почтата, документите, другите приложения, които наистина могат да ни спестят време. И когато аз придобия тази база от умения, в която мога да свърша работа по-добре през моя профил. И за това трябват няколко месеца, 2-3. И тогава съпротива няма, ми само покажете ни още. Всъщност познанието преборва съпротивата, да го кажа. Добре казвам. Добре, казах, че от 2016 година община Пловдив работи по две програми за внедряване на тези технологии в училище. Като ефект към момента какво може да бъде отбелязано? Позитивният ефект какъв е на децата? Как се отразяват тези технологии? Ами, бих искал да споделя две направления на този ефект позитивен. Първо, организационно погледнато за училището като такова. Ако на едно произволно училище, което, кажем, няма облак или не го познава, спуснем един пакет устройства, да кажем, че са таблети или някакви по-специфични лаптопи или нещо друго, ще минат седмици и месеци преди да се овладее как тези устройства могат да се използват и евентуално ще се правят електронни профили само за да използвам устройствата. Докато ако това случи в Пловдивско училище, което е напред, няколко часа или няколко дни след като устройствата са влезли там, те директно ще използват готовите си профили, ще ги сложат там, цялото съдържание ще се налее и те ще се впишат в процеса, който да случва. Това е организационната полза. Второ, училищата вече имат, може би 20 училища от 52 общински училища в Пловдив, имат своите електронни хранилища с цялата училищна документация, достъпна за един учител, само когато си влезе в профил. Това е много интересен момент, защото отпада чукането на вратата на канцеларията, дай ми еди кой си документ, къде е справка трета, къде е еди кой си номер от списъка. Да. Всичко е пред теб. И това всъщност ти дава облака. За учениците ползата е, че не е нужда чака да станат на 13 години, за да влязат в 5 или в 6 клас и да видят как по учебната програма някой ще им обясни какво е имейл. Аз не мисля, че през 2019 година 13 е вярната възраст да разбереш какво е имейл. Не само, че те от 6 годишни общо взето знаят. Сигурно по-рано, много по-рано предполагам. Но учебната програма така е заложена и така е построена, че сравнително късно виждаш това. Когато училището е в облака,
с електронния профил, който той създава за ученика, имейла не е този имейл, който ние си представяме, място, където мога да пиша до целия свят и целия свят да пише на мен. Да, родителите могат да бъдат спокойни, че абсолютно няма чак такава широка комуникация и за света. Нещо повече, с един клик, общо взето класния ще каже докъде ще стига функционалността на този имейл. Дали ще е само за класната стая, за випуска или за цялото училище. И това означава, че те могат да се научат да ползват имейл, без да може целият свят да има комерциалния или не дай си да не се случи някаква друга интервенция към профилна ученика. Добре, с малко ще говорим повече за виртуалната реалност, да, добавената реалност, като влизат в училище. Лесно ли успяхте да откриете тези първи 6 пилотни училища, които търсихте? Имаше ли много желаещи? Или... Имаше 10 желаещи. А, 10? Но тези 6 ги открихме за 3 или 4 дни, което е забележително. За зрителите, може би, ще е интересно, че тази технология не е нова за България. Тя е най-нова технология в целия свят. Дори и в Google има твърде малко данни, как тя се ползва. Нека сега сте малко шоколадно следи технология. Предлагам сега да включим нашата колежка Тони Чакандракова, която е в училище Свети Свети Кирил Методи. Едно от пилотните училища, нали така, в Пловдив, където ще бъдат въведени виртуалната и добавената реалности. Здравей, Тони! Здравейте, намирам се в училище Свети Свети Кирил и Методий в Пловдив. Присъствам в час по литература на 6-я клас от училището. Тук преди 2 дни е въведена тази виртуална реалност и как практически се случват нещата, ще ни разкаже Милена Симеонова, която е преподавател по литература. Здравейте, доколкото разбрах, днес в часа по литература ще се принесем от Пловдив в Холандия. Точно така. В часовете по литература си говорим за магията на изкуството и не просто ще си говорим днес, а ще може да се докоснем реално до един музей в Холандия, музея на Ван Гог, където ще може да видим реално и да се насладим на картините, които майстора на четката е рисувал. Ще може да видим една от най-известните му картини, Слънчогледите, ще може да се насладим на много, много, много негови платна, нещо, което стоейки си в Пловдив е немислимо до преди няколко години. Полезно е това за децата, доколко? Със сигурност е полезно за децата, защото децата практически се образоват и се наслаждават на образованието си, а не просто го получават на готово от едни мъдри слова, които учителите им наливат така отгоре. Аз казах, че от 2 дни тук при вас е вложена тази технология, ако мога така да нарека. Интересно ли им е на децата? Всяко едно от тях има таблет, доколкото виждам. Всяко едно дете, не, няколко са таблетите в училище, но със сигурност им е интересно, защото устройствата са пригодени наистина да се работи по-подробно, визуално да виждат нещата как се случват и не просто да научават от учебника и 3D визуализациите са много по-полезни за тяхното образование. Добре, благодаря ви и Ива Лъскова, която е преподавател по информационни технологии, ще ни каже всъщност, освен по литература, къде другаде може да се прилага тази технология, в кои други часове? Виртуалната реалност и добавената реалност могат да се приложат в много часове. На география можем да отидем за момент на другия край на света, да пренесем децата в част по биология, в същността на една клетка, могат да видят моменти от историята, да оживяват пред тях и по този начин те ще преживяват уроците си. Важно е за нас като учители да научим децата, че знание, да трупат знания нещо забавно и интересно. И когато те го имат пред тях тази реалност да се пренасят на съвсем друго място, на което иначе не биха могли просто на бялата дъска. Аз вярвам, че това може да им помогне. Добре. И както казахме, това училище е едно от 6-те в Пловдив, в които е внедрена тази технология за виртуална реалност, а директорката ще ни каже как са закупени таблетите и в каква помощ са те на децата.
Здравейте! Здравейте! Радвам се, че сте при нас. Радвам се, че това е поредния проект с Център за творческо обучение. Ние вече от 4 години, училището ни е в Облака. И така сме поласкани, че сме от 6 училища от Пловдив, които заедно започваме и стартираме този иновативен проект. И благодарение и на община Пловдив, която много подпомага училището за облачни технологии. Факт е, че за мен, макар и още млада, това, което имат шанс децата да правят виртуалната реалност и добавената реалност, е нещо, което аз на тяхната възраст гледах в фантастичните филми. И съм щастлива, че доживях времето да мога да го внедра в училище. Защо? Защото училището наистина трябва да е любимо място. Много отдавна училището не е учебника, бялата дъска и маркера. Училището е другата среда, училището е там, където ученика трябва да е следовател. Колко преподаватели сте обучили по програмата? Към момента сме обучили 6 преподавателя с един координатор, като ние имаме много добре изработен вътрешен механизъм. Център за творческо обучение ни помага да той обучи 6 преподавателя, а тези 6 преподаватели чрез практика обучават по-голямата част от екипа ни. Така че да може всички ученици да се насладят на това, което се случва и да е интересно при нас. Добре, благодаря ви много. Успех желая на тази нова технология. Както видяхте, пренесохме се за кратко в Холандия, а сега отново в Пловдив. Това е от тук. Тони, благодаря на теб и твоите събеседници. Изключително интересно да обясним сега, преди и вие да ни покажете какви точно ресурси има и какво, как децата ще бъдат обучавани и как това ще бъде използвано в образователния процес, да поясните термините виртуална реалност и добавена реалност. С удоволствие и благодаря за въпроса. Виртуалната реалност е когато това, което виждаме на екрана на устройството, няма нищо общо с мястото, на което ние се намираме. Пренася ни някъде другаде. Както колегите в училище бяха в музея на Ван Гог или на друг творец и разглеждаха платната му, или отиваме в Международната космическа станция. Добавена реалност, това е нещо малко по-различно. Работи камерата на устройството и ние на екрана виждаме... Ето зрителите какво виждат сега, това, което виждат? Аз съм поставя планетата Земя до теб, Камене. И тя може да бъде по-голяма от теб, но също ти можеш да бъдеш по-голям от Земята. Ако искаш, може да сложиш една ръка върху Земята отгоре. Така. Да, горе-долу. Това е наречената добавена реалност, защото камерата на устройството разбира какво има отпред и може да добавя най-различни елементи върху реалната ситуация, в която се намираме. Нека да си го представим в класната стая. Може да имаме учебника и когато в учебника говорим за клетка, ние ще видим клетката на мястото, пред чина, пред самия ученик, ще може да я разбере. Сега е слънцето. Това е слънцето с разрез. По същия начин може да извикаме и човешки скелет или някой орган на тялото или органел на клетката. Това е впечатление, че може от всякъде, като се завърташ с таблета около този обект, да го огледаш от всякъде. Слънцето от всякъде, скелета от всякъде. Това е много близки плодове също така. Това е изключително специфично при технологията, защото устройството си мисли, че там наистина има такъв обект. И затова се нарича и добавена реалност. Повече от това, целта не е просто да ползваме една готова галерия, защото тук ще говорим просто за потребителски умения на учениците и на учителите, а да ги поставим в режим на създатели, а не на потребители. Така че, когато те ползват тези устройства, пък и личните си смартфони, могат сами да направят тур. Докато обяснявате, нека да видим още нещо. Мисля, че мога да отида спокойно към, да кажем, към човешкото тяло. Тези ресурси достъпни ли са, безплатни ли са тези ресурси, които вие в момента използвате? Това е много важно. Ресурсите са абсолютно безплатни. Ето, веднага сложихме един скелет до теб. Скелет до мен. Може да му кажеш също здрасти, той няма да ти отвърне. Да. Ресурсите са абсолютно безплатни и са над 1000 на брой, нарастват с десетки на седмица. Абсолютно безплатни означава, че не е необходимо да имаш специфична услуга или абонамент, за да ги ползваш и не е необходимо да плащаш за самите ресурси. Това е експеримент на Google, нарича се Google Експедиции и едва ли не всеки може да си го инсталира на устройството. Ако искаш да ползваш и добавена реалност обаче, освен виртуална, трябва да имаш устройство, което поддържа
има протокол и такъв процесор и камера, които позволяват да добавяш обекти пред теб, като устройствата са доста малко на брой, които могат да го правят. Бе, а някои от тези елементи учениците могат ли да ги използват и да ги включат в техни презентации, в техни проекти, учителите? Нека да видим още нещо от планетите, от човешкото тяло. Зрителите да добият представа какво точно се случва, как в студиото може да се отзове, да се отзовем на съвсем, всъщност не на друго място, а да добавим обект в студиото. А тези устройства безплатни ли са за учениците? Как е решен този въпрос, чисто финансовия? Защото без това устройство няма как. За да се разходиш с виртуална реалност и с тези около 1000 дестинации, не ти трябва никакво специфично устройство. Всеки смартфон може да свърши тази работа, без значение какъв. Ако искаш да ползваш добавената реалност, ти трябва по-специфичен таблет. Таблетите струват 800-900 лева и са много нови в целия свят. Буквално се чака, за да се получат. Не могат много хора да си позволят да купят на децата такива таблети? Не могат. Също така не мислим, че е необходимо във всеки час и всяка класна стая да се използват. В момента пилотния проект има интересна цел. Не е всеки ученик да има таблет, а във всяко училище да има по един комплект от 5-6 устройства, които струват около 5000 лева. И за 3-4 месеца ние да изучим заедно с училищата реалното приложение на добавената и виртуалната реалност в класната стая. И после да бъдем така добри, когато през юни направим конференция училище в облака в Пловдив, национална, да поканим училищата от цялата страна, за да им покажем резултатите и тогава те няма да има нужда да открият този дълъг и трънлив път, надяваме се изпълнени с много забава, ами топлата вода да бъде за тях достъпна и да могат да се здобият с такива комплекти или да ги построят сами. Да. Защо не? Добре, благодаря ви много. Отново разговор е изключително интересен и визуално. Благодаря ви и успех. Отново ще се видим през юни, може би, по време на тази конференция. Продължаваме нататък. 2-9 годишни деца отскоро са най-новото попълнение в екипа на Природонаучния музей в Пловдив. Те са младши стажанти, а знанията им за животните по нищо не отстъпват от тези на възрастните. Затова и вече са сред най-търсените екскурзоводи, особено от малките посетители. Това са Венета и Теодор. Тя учи в музикалното училище в Пловдив, той в училище Захари Стоянов. И двамата се интересуват от животинския свят, а любопитството и жаждата за нови знания ги довеждат в Природонаучния музей. Една моя приятелка, която е биоложка, ме запозна с нашия директор и той реши да ме пусне да работя тук като стажант. Когато мама си помисли, че вече знам твърде много, за да я питам някакви въпроси, тя реши да ме доведе в този музей, за да може тук да задавам моите въпроси и съответно да получавам правилните отговори. Така почти всеки ден двамата са в музея и помагат по различни начини. След попадането на тези две дечица при нас, ние ги назначихме като младши стажанти. Те общо взето се занимават с развеждане посетители, правят лекции различни. Аз развеждам нашата фредка, храня някои риби и помагам с разместването на терариумите. Развеждам групи, семейства и някои, които са решили да дойдат сами тук. Аз се занимавам с това да казвам на някои хора, които са объркани и искат да разберат какво всъщност е това животно. Аз просто се занимавам с това да им го кажа. Двете деца показват впечатляващи познания за животните. Това е кафява мечка, стръвница. Всички мечки, докато не им дадеш месо, те не стават месоядни. Те първо се хранят с плодове, която е всъщност истинската им природа. Най-много ми хареса ето този ягуар. И реших често да разглеждам различни данни за него, както и у нас, така и тук. Научих, че както и леопардите, те също са много добри катерачи. Могат да скочат до дължина 3 метра. Ето тук имаме един сървал. Сървалите имат дълги уши, за да чуват всяко трептене и да разбират къде има опасност или пък плячка за тях. Те имат остри зъби. Племената, които живеят близо до такива животни, взимат и ги окачат на гердани, защото това показва мъжественост. Най-големите им последователи са децата на тяхната възраст, като 10-годишната Дария. Най-много ми беше интересно за хищниците, защото аз в училище уча за тях. Ще дойда пак и ще потърся моите връстници, за да ми обяснят пак за животните. Теодор дори вече е изнесъл лекция пред пълна зала на тема 10-те животни, които ние се радваме, че са изчезнали.
На номер 9 беше поставен ентелодонтът. Този древен звяр е изчезнал преди около 16 милиона години и интересен факт за него е, че името му означава перфектни зъби. Те дойдоха така с доста голямо количество информация предварително. Тук получиха до надграждане на това, което знаят. И всъщност това е едно от основните неща, с които смятаме те първо да се занимаваме. Двете деца поставят началото и на кръжок по биология в Природонаучния музей. В рубриката ни Как да четем, гост е професор Инна Пелева. Здравейте, професор Пелева. Защо избрахте тази книга, този сборник Нощни птици? Сборник разкази. Съставител е Лоренс Блок, който е автор познат на българската аудитория. Негови книги са излизали като че ли не в най-престижната жанрова територия. Крими и трилър, но все пак наистина е популярен. Лоренс Блок е ангажирал 17 души, някои от тях много известни писатели, негови сънародници, които е помолил да напишат разкази по картини на Едуард Хопър. Все пак да кажем, че преводач на български е Владимир Германов, книгата излиза у нас през 2017, а пък Едуард Хопър, да припомним, е емблема американска, културна, един от най-известните американски художници на 20 век. Много обичан, много харесван не само в страната си. Примерно един Филип Бесон, френски автор, филмиран, популярен и на български е преведен на неговата книга, също по Едуард Хопър. Тя се казваше Една американска любовна история и е по, може би, най-известното платно на Хопър, Нощни птици, което стои на корицата и на този сборен том. Да не говорим, че преди две години беше показан и в България филм на австрийски режисьор, който отново борави с платна изображения на Едуард Хопър, 13 картини. А на художника бяха триизмерно възпроизведени с декори, с актьори и през чрез тях беше разказана историята на главната героиня. Наистина е много говорено за връзките на Хопър с киното. Критиката споменава гледки у известни режисьори, големи техни филми, които в край на краищата са реверанс към естетиката на Хопър. Аз да си позволя да припомня само поне класиката на Хичкок от 1954-та, Задния прозорец или Прозорец към двора, която наистина изиграва гледки, познатени от Хопър, живота на другите, гледан през прозорец, уж всичко виждаме, погледа воайорски хищно превзема пространството на различния човек и в край на краища той все така за нас и остава загадка. Хопър за това е толкова популярен. Че неговите картини са по-скоро папарашки, леко воайорски, не надничаме всъщност в живот на другите. Да, те говорят по някакъв странен начин за града, за Америка от времето на голямата депресия, войната, след това времето на студената война. Сигурно моята собствена култура би споделила скепсис спрямо постигнатото от Лоренс Блок и от много от участниците в този том. Не всички разкази ще ни се сторят блестящи, безспорно. Шегата е отгоре на всичкото, че не най-популярните имена са ни дали по-добри текстове, според мен. Така се получава. Боя се, че Ли Чайлд и Стивън Кинг, например, технично са отхвърлили ангажимента, без много да се стараят. Но ми се струва, че друго е важно. Казах, че собствената ни култура би подходила вероятно скептично към самата идея, защото за Бога това е жанр, който ние мислим за детски. Това е съчинение по картина. Ни повече, ни по-малко и то се практикува в малките класове. Вярно, че така може да бъде погледнато. Да. Но пък картините може да провокират още така. Едно са авторство на зрителя. Точно така. Можем да си позволим така очевидно и повече смелост и да не сме с толкова предразсъдъци обременени. Какво като е съчинение по картина, а отгоре на всичкото в сборника ще видим и 18 платна на самия Хопър. Тоест, приключението е в това, че прочитаме разказа, той на ни харесва примерно и си казваме, аз бих съчинил друго. Разбира се, че помага на въображението на тая вътрешна игра с самия теб. Тоест, тома наистина може да даде хубаво преживяване.
без да толерира нашата прекомерна взискателност. Не може всичко да е шедьовър. И онова, което не е шедьовър, понякога също помага. Струва ми се и ценно това да видим как една култура практикува културна памет, практикува уважение към наистина най-големите, към наистина най-важните. Ето и по този начин, без задръжки, прекрачвайки границата между изобразително и вербално изкуство, без да се притесняват, че край на краища може да пресъздаде хопър през крими, през трилър, през история с духове, ако щете, понякога като че ли много далече, отивайки от това, което виждаме на платното. Това е, бих казала аз, и някакъв урок по свобода. Нищо лошо. А да който не би сега си купила буза да ни с хопър... Крат, формата на краткия разказ, да се оказала тясна за историята на всяка картина. Да ни би това да е създало проблеми на тези именити автори. Това е голямо предизвикателство. Да бъдеш кратък напоследък е много трудно. Виждаме, че се толерират огромни платна по 500-600 страници. Романа е все така царицата, краля, ако трябва да внимаваме с рода на жанровите парадигми и у нас, и в чужбина. Малките формати са изпитание. И от някаква гледна точка сериозното можене личи именно в малкия формат, в ограничените пространства, където трябва да смогнеш и да направиш сюжет, и да направиш портрет на герои, и да създадеш атмосфера. А със сигурност някои от авторите тук са се справили брилянтно. Апропо. Добре, предизвикахте отново интерес към този любопитен сборник по картини на Хопър. Благодаря ви. Това беше всичко в предаването за днес. Спокойна вечер.